Здравейте, аз съм Радостина Чавдарова и ще ви говоря за Холокост. Той започва на 30 януари 1933 година, когато Адолф Хитлер е избран за канцлер на Германия. Той провежда политика, която отговаря на неговата социал-демократическа партия. Нейните възгледи са, че расите са различни и някои от тях са по-ниши от другите. На 22 март 1933 година е отворен първия концентрационен лагер. Продължение на няколко години нацистите забраняват много неща на евреите, като например да служат в армията, да упражняват различни професии, да забранява им се да получават данъчни и детски отстъпки. Нацистите със закон изискват еврейските паспорти да имат печат с голямо червено J. Също така евреите губят правото си на наематели и са преместени в еврейски къщи, които са близо до влакови линии, за да може след това по-лесно да бъдат извозени до лагерите. В тези къщи броя на хората в една къща е прекалено голям, затова се намалява хигиената и се развиват различни болести. Също така им се забранява да излизат след 8 вечерта. Същевременно държавата предприема пропагандни мерки, с които да накара нейните немски граждани да изпитват омраза и нетърпимост към различни по произход хора, особено евреи. На 26 май 1940 година започва работа концентрационен лагер Аушвиц и извозването на евреите към този и други лагери, където биват измъчвани и също така затварени в газови камери. На всеки вход на такъв лагер има думите Arbeit macht frei, което означава трудът освобождава. Това, което ви разказах сега, беше част от историята на Холокоста, но искам да ви покажа и друго, затова нека излезем навън. Да. Искам да те впитам какво е Холокост. Ми, не знам. Добре, мерси. Здрасти. Да те питам, знаеш ли какво е Холокост? Не. Ти здравейте, да ви питам, знаете ли какво е Холокост? Не. Не сте чували никога за това. Здрасти, да си чувала нещо за Холокост? Не съм. Знаете ли за какво е Холокост? Да. И можете ли да ни обясните накратко? Това е гоненето на евреите от фашизма. Да, за какво ни служи паметта на Холокоста? Никога да не се повтаря това нещо. Здравейте, искам да ви питам, знаете ли какво е Холокост? Холокост? Да. Разбира се, че знам. Можете ли да ми обясните накратко? Накратко, какво да ви обясня? Холокост е там, къде избиват евреите, нали? Холокоста. А за какво ни служи паметта на Холокоста в днешни дни? Паметта ни служи да не се случват такива. Здравейте, да ви питам, знаете ли какво е Холокост? Холокост не съм чувала. А какво сте чувала за него? Холокост, извинете, аз си мисля, боже май. Ами да, разбира се, това е също евреите. По време на Втората световна? Да. Да. Добре. Кой знае защо си мисли за нещо, излизайки от била, с кръвителна стойност. Добре, а да ви питам, за какво ни служи паметта в днешни времена? Паметта на Холокост. А, във връзка с Холокост, да. Да, паметта би трябвало да ни служи, за да помним всичко, което се е случило, но нашата памет е много избледняла. Аз винаги съм казвала, че ние хората имаме нещо, което ни е дадено като зарека от Бога, нали? Обичаме един други го, но ние сме го забравили това нещо. И след като имаме примера на нашата история с всичките убийства, страдания на хората и след като сме стигнали такова ниво на техниката, мисля, че бихме могли да имаме много силна памет, за да използваме това нещо за благоденствието на хората, за тяхното добро. Значи, искам да ви питам какво е Холокост. Холокоста, мисля, че това беше точно когато са гонени евреите. Да, време на Втората световна. Да, според вас за какво ни служи паметта на Холокоста в днешни дни? Значи да бъдем по-добри, да няма такова расово деление и гони на различни вяри и така нататък. Става просто, нали, дали са бута, дали мусулмани, дали християни, без значение, важното, че да живеем. Тоест да няма расизъм. Да няма расизъм, то това е най-важно.